Отборите на Димитър Бербатов и автомобилният пилот Никола Вентис изиграха демонстративен матч под надслов с усмивка, насочен срещу агресията на пътя. Родният футболист и британският пилот, който е победител от състезанието за 24-те часа на Люман, събраха редица известни имена от футбола, моторните спортове и шоу-бизнеса в отборите си от фондация Димитър Бербатов и фондация Вълшебен свят, като в крайна сметка срещата завърши с победа за тима на българина с 5-4. След мача всички деца, които присъстваха на събитието, имаха възможност да се снимат и да си вземат автографи от своя идол. Тази легенда, този е наистина уник. Последната. Буквално в една последната минута може да продължи. Ще вземе още един шанс от черните. Още малко.